Здравейте, приятели! Снимам ви моя улов, който не е много, но пък с разнообразни видове риба и на мен ми харесва. Слънчевки, костурчета, едното е по-едро, съвсем дребните си пускат. Ето двете костурчета, хубавки са. Костурите на гръбната перка на гърба имат черно петно. Това са слънчевите рибки. В морето има 6-7 вида, една група риби, лапини. Те малко приличат на слънчевата риба, която е северноамерикански костур. Червеноперка. Снимам ви специално окото. Окото е жълто, бистро. Няма червено. И още една червеноперка. Следващата риба обаче, устата е отдолу, устата е в средата, а не сочи нагоре, както при червеноперките. Следващата риба много прилича на тях, но вижте окото. Окото е червено и устата е в средата и това е бабушка. И така, бабушка, ротилус, бабушка. Нищо по-късно не се развали. Костур. Аз вече го снимах, костурчето. Ето костурче. И още едно костур. Перка флувиатилис е латинското име на костура. Слънчевите рибки, които са северноамерикански костури,